Здравейте ви, Vox 7, аз съм OPG, както ме познавате по регистрацията OPG до начата 951 и това е 9-ти епизод на моето оцеляване. Така, сега както ви обещах, ще направя, ето както там ще направя тук и ще стане доста яко. Вече ще ми стане къщата хубава. Без инструменти не може да се работи. Отивам да си направя ни хубави инструменти. Така, ето. Точно едно айрон. Точно две пръчки имам. И една лопата. Така. Скоро ще стане тъмно. Даже ще изчакам да стане. Още не може да се спи, но... Аре бе. Така, готово. Отивам и започвам да копая. Така. Ето, сега с тази лопата ще става доста по-бързо. Сега трябва да започвам да оформям. Само така отгоре ще го правя, както от другата страна. Така, готова почти. Ще видя колко точно колко купчета съм го направил тук. Така, едно, две, три. Какъв е то лак? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Седем купчета. Така, сега започвам. Една височина не видях колко. Седем, едно, две, три, четири, пет на височина. Така съм направил едно, две, три, четири, пет. 4, 5, 6, 7. Така. Готово. Така. Още едно купче нагоре. Това е излишно. И ще трябва да ходя за луден планкс до долната къща.
която вече ще използвам за склад. Защото тази стана добре. Така, ще я направо. Мога да чакам да ми свърши. Така. Не знам даже колко имам, дали ще ми стигне. Ще ми стигне. Това ще го взема така. Аз ще взема и това. Да не се връщам пак. Ако стане нещо. Тук отгоре ще я направя прозорци. Е, добре става къщата. Готово е. Така, сега тук трябва да направя точно е така. Но тук няма да има много хубава гледка. А, и тук има хубава гледка. Така. Купая. Това. Слагам. Така, тук. Слагам така. И да видим дали стъпото ще ми стигне. Сейчас няма да стигне стъклото. Да видим дали имам още в къщата, ако не, ще отивам за пясък. Така. Той не трябва да е тук. А, ето имам 18. Ще ми стигне. Окрай тази къща всичко взе да свършва. И така, това е готово. Сега остава само да сменя пода от дърво, да го направя с wooden planks. Тази стена да махна и е готово. Готово. Сега го нареждам. Ето. Ето, добре, че взех този wooden planks, защото пак ще трябваше да ходя додолу. И сега това събарям. И къщата става просто супер. Отвътре е много уютно. И вънка ще подобрим да изглежда по-добре. Следващите епизоди обаче. Така. Този епизод сега трябва само да сменя това. Сложа по един торч. Как се казва, нека да бъде светлина. И така, трябва да направя сега ни стълби за горния етаж, но това ще е следващия епизод. Ето пак ще включа креатив мод. Ето вижте колко по-добре изглежда сега.
Ето колко по-добре изглежда сега. И отвътре добре. Това ще трябва да го правя в другите епизоди. Аре, че взех да използвам креатив мод. Така. Ето, вижте какъв скин имам. Удя с лопатата. И мисля това да е този епизод. Очаквайте следващия епизод, в който не знам какво ще правя и ще бъде десетия. Не знам какво ще правя с него. Това беше от деветия епизод и от мене. О, сега колко кръв ще ми вземе. Аз така. И... Абе, довиждане.